Здравейте отново от Тича. Тук до нас вече играчът на матча в днешния двубой. Това е Евандро, бразилският халф на Локомотив. Евандро, първо поздравление за двете попадения. Доволен ли си от двубоя, който изиграхте и можеш ли Локомотив да победи? Евандро, парабенс пара дойш гол, ке восе маркол. Восе сатисфейто пара ешто жол, да, поке Локомотив на подер ганява мъж и но пердел. Muito feliz, os gols são importantes, mas a importante mesmo é a vitória. Hoje não foi possível a vitória, mas um ponto é importante e vamos seguir trabalhando. Щастлив съм от това, че вкарах два гола. Беше много тежък матч, много важен матч за нас, защото играхме срещу втория в класирането след нас. Така че радваме се, че не загубихме, но съжаляваме малко, че не спечелихме, защото мисля, че ако бяхме тези два червени картона, ако не бяха, най-вероятно щяхме да спечелим матч. Продължаваме да работим. Това е. Ти беше един от тези, които напуснаха двубоя предварително заради два жълти картона. Според теб имаше ли ги тези картони и заслужено ли бе изгонен от игра? Васа Фой е ум жугадор кейн тейн от карта вермелю. Кому го се пенсава пара ешто? Со Фой ор não tem. Eu acho que não foi para cartão, mas não tem muito que comentar sobre a atuação do árbitro. É seguir em frente, já aconteceu, então a cabeça no próximo jogo e trabalhar forte para o próximo jogo. Аз мисля, че не заслужил, но беше моя картон, но така е решил съдията, взел е такова решение. Продължаваме да работим здраво и да се готвим за следващия матч. Благодаря на Евандро, благодаря и на Тодор Кючуков за превода. Благодаря.